Здравейте, аз съм Гиби от Сета и имаме гост. Росен Орлинов. И се срамува много яко. И мама ще се убие. Добре ли си, мамо? И така започваме с трети епизод. Трябваше да е четвърти, но трети нещо се е бъгнал и явно не съм го сейвнал. И така, днес няма да има камера. И днес ще продължа да си работя в... Да, много тъпо, нали. И ще продължа да си работя в моя си свят, който е Гиби от Сета. Третия клип беше... Бях пътувал до кораба ми. Ако искате да видите кораба ми и новите му апдейти с удоволствие. Гиби от Сета ли вляза? Не. Къде вляза? Влезе с някакъв друг. Да, точно тук трябва да вляза. Готови ли сте да видите? Мяу! Яко ли? Имам си овца. Яко ли? Виж, стълба, по нея ще се покатеря. Чакай. Не, направо съм го тъй само за илюзия. И кога седиш срещу него. Тук трябваше да е трезор и да има много честове, ама нещо. Диаманти. Фрашкано с диаманти.
Диаманти. Така, не, наистина в този свят имам 29 диаманта и 2 перли от Ендерман. Имах 3, ама без да исках натиснах левия бутон и се телепортнах. Да, говоря си сам. Добре. Ляв борд, десен борд. Какво правиш? Чакай, виж. Това ми е нещо като кормил. Ляво, дясно. Горе-долу. Горе-долу. Гледай сега. Виж. Ти имаш ли такова? Вот и. И сега ще виж. Нали знаеш как корабите имат русалки отпред, тия статуи? Виж аз какво си имам. Ти си имаш тикс. Аз имам тиква и 2 ръчки за ръце. Мислех да сложа едни такива дето... Си не забравям имената, дето пускат стрели. Дети стрелват стрели, но явно в този епизод не ще да бъде. Така... Това беше, просто исках да ви покажа. Сега си отиваме в нашия си свят. Гиби от сета. Така не съм работил много, не съм правил наистина почти нищо. Просто насъбрах, както виждате, дърво, направих си тук материали, а тези въглища ги намерих буквално така в една дупка в земята, не съм копал. Тук има пещери, които съм оставил за вас. Това е моят свят, това го изтрих. Още 3 минути остават и приключвам с видеото. Както знаете, аз съм малко тъй ограничен с видеото. По 6-7 минути. Сега ще влезем в една пещера и ще я поразгледаме. По-бързо. Както виждате, там вече има пещери. Тук е хубаво, мога да си направя ферма за овце, който много ще ми помогне. Ще има вълна. Те не знаят. Че мога някой да не знае да е. Скача се от спейс. Нищо, което само аз знам. Затваряй си, дръжи устата затворена. Аз го спасих. Бе я мълчи така. Добре, че те поканих. Така, сега ще видим другата пещера, защото тук явно няма нищо. Хубавото, лева и десна. Лева и десна. Хубавото... чакай. Ая. Ирон. Аз вече имам айрон кирка. Беше в... не знам дали знаеш, обаче във всяко село има такова. Чест с съкровища. Намерих 7 обсидиан. 7 обсидиан и... Казвам ли ти? Железна Или ти кирка. искаш да се изфукаш? Искам да се изфукам, защото го има сигурно в първи епизод. Вот там има нещо. Сигурен съм. Инстинкта ме води към... Смъртта. Към някъде, където ще се загубя. Инстинкта ме води към Айрон. Наистина аз имам доста добър инстинкт за Майнкрафт. Защото бях в една пещера и намерих доста диамант. Що се смееш? И знаеш колко диаманта намерих в един чест, бе, човек? Само се каня да излизам и по едно време се обращам и пристигнах в един чест, който имаше цели 8 диаманта. Не шегувам се, нямаше диаманти. Нямаше диаманти. Всички тия 20 диаманта, които имам сега в честа ми... Ги намеря в пещерата. Да. Нали бях път? С пот на чул. Не, когато беше с мен имах само 15 диаманта. Нямаш само... Имаш 19. Не, имах 12. Не имаше 19. Нямах 19. Абе, не спори с мен, бе, момче, ще плесна. Ай. Ой! Като Цецо. Стан като Цецо, аз винаги съм... Ще плесна. Ще плесна и той ли вика те? Да. Не знаех. И така... Сега ще се приберем в родната ми къща. Сега ще я покажа. Всъщност ние направих аз, направили се вилиджери. Но защото е голяма, реших да я взема. Назаем. Крадец. Какво искаш, бе? Майка ми от Луковит. Съм почтен крадец. Имам монокъл и такова и... Как се вика? Е такова... Лова и такова дич имаш хората. Бастунчи. Къмшик. Бастунчи, бе. Давай Дейзи. Така си ще безумно. Кръщи Ирина. Да.
Али ще направя един компромис и ще записам още една минута. Колко да си да в къщата. Така. Къде ми е Той къщата? тук с банята ли ти е? В Или баня, някаква бе. друга? Тук нямаш ли баня? Еми къщата. Какво направих? Сложих сигнална плоча. Къде? Брутално, нали? Така. О, ти от вилиджерите ли? Да, всичко. И така. Това беше Колко от време мен. са го събирали? Не знам. Това беше от мен, приятели. 15 ББ. доста добре. Това беше ББ.